Кандидатът за президент на управляващата в Бразилия работническа партия Дилма Русеф печели все повече поддръжници. Месец и половина преди изборите тя успя да увеличи дистанцията пред съперника си от опозиционната социал-демократическа партия Жозе Сера с близо 10%. Русеф, която е с български корени, получава 43% от потенциалния вод, а бившият губернатор на Сао Пауло Жозе Сера 32% сочат последните проучвания на общественото мнение. Социолози обясняват нейния възход с бурното икономическо развитие на страната и с обещанията й да продължи политиката на сегашния президент Лула да Силва, който е най-популярният държавен глава в историята на страната и чиито реформи спомогнаха за главоломният икономически растеж на Бразилия и създаването на милиони работни места през тази година. В предизборната програма на Русеф изрично се подчертава, че тя ще продължи реформите, започнати от Лула да Силва, което води до повишаване на нейния рейтинг. Само месец и половина преди изборите, насрочени за 3 октомври, инвеститорите внимателно наблюдават дали един от кандидатите може да запази значителна преднина. През тази година икономиката на най-голямата латиноамериканска страна се очаква да нарасне с около 7%, което е най-високият и ръст за последните 24 години.